наистина всъщност това, което виждаме в бюджет 2010, не е намаление на държавните разходи, както излиза според оплакванията на всичките министри, на повечето от министрите. Всъщност това, което имаме, е, че бюджетът е по-голям през 2010, отколкото през 2009, отколкото през 2008 и така нататък. Най-големия бюджет има през 2010. Но много по-голяма част от него отива за пенсии и по-малка част отива за всички останали разходи. Така че всъщност това е промяната. Не, че общият бюджет се е свил, а че пенсиите бяха увеличени по време на криза 20%, и за да се финансира това увеличение, всички останали разходи бяха пресирани тая година и следващата година също. Просто по-високите пенсии, които влязоха в сила от началото на април, от началото на юли, всъщност увеличават разхода на бюджета за пенсии. И за да не фалира държавата, всъщност всички останали разходи бяха пресирани. Това е на практика цялата философия на това, което се случва с бюджета. И за това, виждате и от проучването, пенсионерите са най-малко пострадали от кризата, защото при тях няма орязване, няма спиране на пенсиите, уволнение и така нататък. Напротив, те имат и ръст. Докато всички останали министерства, всъщност има спад на разходите, за да се финансира този ръст. Това е, знаем как се случи това увеличение на пенсиите. Предишното правителство увеличи пенсиите, новото правителство не се реши да отмени поне част от това увеличение. Така че оттам идва цялото, как да кажа, цялото оплакване за по-ниски разходи. Те не са по-ниски разходи, просто са пренасочени от една сфера към друга. От всички сфери към пенсии са пренасочени. Общо взето, политически явно и на предишното, и на сегашното правителство решението е, че пенсиите са номер едно приоритет. И останалите разходи са свити пропорционално. Това е по отношение на бюджета за следващата година. През тази година това, което виждаме всъщност е, че бюджетните разходи бяха овладени и взето, ако видим бюджетния баланс, през октомври месец всъщност постигнахме балансиране на бюджета, дори съвсем лек излишък, почти не се вижда. Но в сравнение с огромния дефицит през юни и през юли, имаме голямо подобрение. Т.е. тези рискове, за които предупреждавахме на предишния макровоч в края на юни, че бюджетният дефицит, ако продължава с тези темпове, ще ни вкара в много голяма беля и може да последваме някои балтийски и централноевропейски страни в кризата, всъщност не се сбъдват, именно защото бюджетът беше поставен под контрол и харченето се върна на нива, които може да си позволим. Така че това е подобрение за последните няколко месеца. Разбира се, това не е еднократно усилие. То трябва да продължава и от тук нататък. Виждаме, че всеки дневно има искания за повече разходи, ако започнат да бъдат удовлетворявани масово. А пак ще се върнем на проблемните месеци. Така че това е усилие, което трябва да продължава. Вижте и валутните резерви. Спомнете си най-големия спад на валутните резерви, може да го видите и тук, беше през декември миналата година, когато правителството похарчи на практика 4 милиарда лева от фискалния резерв. Виждате, че има продължаващо намаление към средата на тази година, когато също имаше бюджетни дефицити. И към края на периода, през август, септември и октомври, всеки месец имаме увеличение на валутните резерви. Тоест, спрели сме предишната тенденция на влошаване, което е позитивният резултат и което, разбира се, гради доверие към страната. Ако това продължи още няколко месеца, според мен, това ще е много добър